със съдействието на последната събота на месец август, 29-то число. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, здравейте, приятели. Започва предаването на Брега на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспаруков. Днес с екипа ви ще ви срещнем с Диана Димитрова, фотограф, повод първата и самостоятелна и благотворителна фотоизложба. Ще разговарям с Радостина Нейкова, кинорежисьор, носител на голямата награда от фестивала на анимационните филми, и с Лено Куйнарски, актьор, едно от новите знакови лица на Варненската трупа. Затова ви желая приятни минути в днешното издание на Брега. Ето и първата рубрика. Нарисувай ми! Винаги съм вярвал в случайните неща. Те са ми носили тръпката на неочакваното, провокацията на многопластовите присъствия и не знам си какво още, само как говоря. Но нещо подобно ми се случи, когато видях фотографите на Диана Димитрова. Повода беше една благотворителна акция за хората в инвалидни колички, които трябваше да получат своето морско конче, т.е. съоръжение, което да им позволи и в инвалидни колички да влизат в морската вода, за да усетят допира с морето. И нейните картини се продаваха благотворително, за да съберат още пари, за да може тази конструкция да се построи в Аспарухово на Брега на морето. Първа подобна инициатива, впечатлен от това, което нейното фото око предизвика, събуди желанието ми да разговарям с нея и в рубриката Нарисувай ми представям това фото чудо. За мен е фото чудо, защото знам колко много хора снимат пейзажи, но и знам разликата му между единия пейзаж и другия. Твоите картини се родят с произведения на изкуствата. Ти дори усещаш художника, който е успял да хване точно изгрева, точно залеза, точно самотната скала, моста, сянката му, еди какво си. И тъй като нищо не знам за Диана, а само видях нейните неповторими картини, питам. Диана варненка ли е? Да, родена съм във Варна и съм пораснала във Варна. Какво успяла да завърши Диана? Диана завърши едно образование, което е типично мъжко и никога не е работила по тази си специалност, но по професия съм стругаров резист. Впоследствие се занимавах с много други неща, инженерен, графичен дизайн, рисуване, танци, спорт, който също включваше някакъв художествен елемент, последствие пак рисуване. И последното, което много обичам и което смятам да правя от тук нататък, е фотографията. Да, но винаги има едно начало, в което едно малко момченце или едно малко момиченце си казват, аз това ще стане. И родители да казват, не, това ще стане, ще продължиш традицията. Така какво искала да стане Диана като малка? Като всички малки момиченца, първо исках да стана принцеса, после булка и какво ли още не. Докато всъщност нещата в живота не стоят точно така. Нямах някакви специални мечти. Изкуството винаги е било някаква вътрешна моя потребност и винаги съм се занимавала с някакъв вид изкуство. Както вече споменах, дълго време рисувах, много време се занимавах с графичен и с инженерен дизайн и последствия така се стекоха нещата, че фотографията стана моето занимание. Започна като хоби и след това реших да го превърна в своя работа. То означава ли, че си имала поредец от безсънни нощи, от тързания, от изкушение на, на обектива? Всъщност, всеки не може да снима. Аз мисля, трябва някой да те научи. Там има тайни. Да, там наистина има тайни, но основното, което човек трябва да притежава, захващайки се с нещо подобно, е онова вътрешното око, което да улавя нещата. Онова, което искаме да запечатаме, онова, което искаме да покажем на околните, да го споделим с тях. Да, верно е, че там има много тайни. Аз съм безкрайно благодарна на един мой много близък приятел и колега фотограф, който, от когото всъщност научих много от основните неща в фотографията, това е Венци Русев. С него се запознахме преди много години. Никога не съм предполагала, че някога и аз ще държа камера наравно с него, но така се стекоха нещата и в крайна сметка той беше моят първи учител.
Впоследствие започнах да посещавам много фотографски пленери, семинари, въркшопи. Те са много популярни в България. Почти всеки месец някъде изкушават начинаещи фотографии или популярни, за да се събират. Да, те са много популярни напоследък и бих казала, че са доста полезни, защото може би това не е точното място, където човек може да научи всичко необходимо, но пък ценното е, че там общува с хора, които се интересуват от същите неща, които се вълнуват от същите теми, обменя се опит, обменя се информация и това е много полезно. Но пък знай ми колко е важно да хванеш мига, да не изпуснеш мига. Това ти подсказва интуицията или сърцето, как става при тебе? Всъщност това е най-важното в пейзажната фотография. Хубавите пейзажи се правят рано сутрин или късно след обед, малко преди залез или час след залез. Трудното е да ловиш онази светлина, магията. Онова необяснимото, онова, което човек трябва да преживее, за да усети. По стечение на обстоятелствата си говорим за изгреви точно няколко часа след изгрева на 1 юли. Аз съм много щастлива, защото повече от веднъж годината успявам да преживея това, точно това усещане. Събуждането на деня, изгрева на слънцето, цветовете в небето, песните на птиците в този ранен час, несравнимо е. Осъзнаваш ли, че благодарение на такива фотографии като тебе, хората успяват да откриват детайли от ежедневието? Уши имат сетива, но много често тези сетива са закърнени и изпускат този миг, тази красота, която ни поднася природата едва ли не на всяка крачка. Ние нямаме сетива, но като го видим запечатано чрез фотообектива на някой, откриваш колко е красиво това ъгълче на България. Това местенце, по което си минал 1000 пъти, но не си го забелязал. Вероятно си прав. Може би самата аз много пъти съм минавала покрай неща, които биха могли да бъдат видяни по толкова красив начин, но съм ги подминавала с безразличие. Може би вътрешната нагласа е по-важна. Аз мисля, че за да видим едно място по подобен начин, по-скоро трябва да отворим вътрешните си сетива, душата си за нещо подобно. Да, но в днешно време толкова сме забързани, задъхани, изтъкани от неразрешими проблеми. Сами като хора не сме толкова добри един към друг. Винаги гледаме в чинията на другия. Не се водим от добротата, която може да даде крилезе полет, а винаги го натиска с някаква злоба или завист, някакъв удар под кръста. Тези неща познати ли са ти? Да, за съжаление, познати съм. Аз съм човек като всички останали, по нищо не се различавам от тях. И може би всички тези неща, които ти изброи до момента, водят до едно непреодолимо желание за хармония и красота и съвършенство. Аз за себе си ги откривам в природата. Това ми дава страшно много и общуването с нея ми е много ценно. И това, че запечатвам в тези моменти, до голяма степен удовлетворява тази потребност. Едни от твоите фотографии са от неповторими български места, и то предимно Черноморието, от Варна нагоре. Случайно ли си избрала тези места? Не, това съвсем не е случайно. Аз съм родена до морето, израснала съм с морето. За първи път осъзнах колко много ми липсва морето, когато бях много малка. Това беше на едно екскурзионно летуване, след дълго катерене по един висок връх. Очаквайки на среща си да видя море, аз видях една долина и това беше огромно разочарование. Това беше първият път, когато осъзнах колко обичам и колко ми липсва морето. Не случайно са избрани тези места. Северното Черноморие ми е слабост. Брегът там е разкошен, скалист, див, пуст. Красотата е невероятна. Слабост ми е това място. Не случайно. Но ти си успяла да направиш поредица и от фотографии в чужбина. Турция, Австрия, Германия. Къде ли не си била? Това са фотографии, направени по време на семейни пътувания, за което бих искала да благодаря на семейството ми, че ме изтърпя, защото това е свързано с доста стоене на едно място, чакане на подходящия момент, техническа подготовка, изпълнение, нещо, което хора, които не се вълнуват до такава степен от фотография, приемат за доста досадно и отекчително. Но така или иначе, тези кадри са факт, те са правени по време на семейни пътувания, по време на много приятни преживявания и са част от едни хубави спомени. Какво може да сподели за своето семейство, Диана? Моето семейство, аз имам две прекрасни деца.
които много ме подкрепят в това, което правя. Съпруга ми също. Беше ми доста трудно, когато трябваше да ги оставя и да замина за няколко дни, за да попадна на подходящото място, подходящото време. Имаше доста търкания и неприятности в началото, но в крайна сметка всички проявиха разбиране и сега имам тяхната подкрепа. Ти показа, че в пейзажната фотография си жестока, много точно. Не те ли изкушава актовата фотография, натюрмортите, портретите на възрастни хора или на млади? Опитах се да се занимавам с актова фотография, но актова фотография не в този вид, в който всички си представяме. Установих, че мен повече ме вълнува детайла, светлината и сянката, един светъл контур, който очертава едно голо тяло. Смятам, че когато едно голо тяло е изложено на ярка светлина на показ, то не е толкова интригуващо, колкото когато светлината и сянката играят с неговите форми и го показват по един много по-естетичен начин. Да, вълнуваме тази тема. Напоследък експериментирам доста и в портретната фотография, но не мога да се похваля с кой знае какви постижения. Интересно ми е, имам идеи, работя по въпроса и вероятно скоро ще покажа нещо и оттам. Защо ще не се решаваш на официална фотоизложба, белязана от тебе? Аз присъствах на такава, но тя беше благотворителна, където трябваше да защитиш една кауза и ти се представи блестящо. Кога да очакваме твоя самостоятелна фотоизложба? Честно казано, изобщо не бях готова за тази изложба, която се случи. В общи линии се гмурнах в дълбокото, без да съм готова да плувам там. Но така или иначе нещата се случиха. В крайна сметка няма смисъл да правиш нещо, което е красиво и да не го споделяш с останалите. Доскоро споделях кадрите си в интернет пространството, но на тази изложба, колкото инфарктна да беше тя, за колкото и кратко и почти невъзможно време трябваше да се случи, установих, че всъщност контакта с живата публика е незаменим. И може би скоро бих направила втора такава. Това ти желая от сърце и с удоволствие ще покажа магията на твоите фотопортрети, на твоята пейзажна фотография и ти желая много успех и съм убеден, че ще бъде един от първите, който ще уважи твоята самостоятелна фотоизложба. Благодаря ти. Аз освен всичко останало бих искала и да ти благодаря за вещината и финеса, с който ти проведе този аукцион, защото ти беше водещ на тази изложба. Нещата се случиха не без твоето съдействие, за което ти благодаря. Трябва да се случват тези неща, Диана, затова подавам ръка на млади творци, без значение дали са сферата на словото, на музиката, на четката. Знам колко е важно на някой да подадеш ръка, да му дадеш фронт за изява. И това да стане красиво, да има магия. Аз се видях в твоите картини, затова си позволих да те поканя. Аз затова благодаря пък за тези твои откровения и ти желая още успех. Благодаря ти. Това се случи в рубриката Нарисувай и ми. Представих предпремиерно Диана Димитрова. Едно име, което би трябвало да запомните. Thank you.
Изявленията на режисьора на анимационни филми Радостина Нейкова в рубриката Филмов свят. Вижте. Тази годишните филмови награди в раздел анимационни филми, една от наградите получи варненско момиче тип жена, която живее в София и която ще представи точно своя творчески опит във филма «Как Сърдал направи ремонт». Радостина Нейкова. Пипнах я преди да си замине за София и затова ще разговаряме за тези годишни награди и как оценява този жест на журито, на критиката, за да оценят този филм с една от първите награди. Здравейте! Всъщност филма има две награди на тази годишните награди на Филмовата академия. Едната е за най-добър филм за миналата година, тъй като филма излезе декември 2014 година, а другата е за най-добър анимационен режисьор. Като още в началото искам да кажа, че режисьори сме с София Илиева. Тоест споделяте тази награда. Да. А когато работят двама души в екип, не е ли по-трудно? По-трудно е и в началото е някак си страшно, защото все пак не си сигурен къде ще се скараш с другия, не си сигурен къде вижданията ви се разминават, понеже все пак, нали, всеки творец си е такъв единак. Но много добре се сработихме с София и в момента започваме втория си съвместен филм, който е пак такава интересна анимационна техника, но този път не е за деца. А как ще обяснявате, че точно вашия филм спечелиха наградите, годишните награди за анимационно кино? Еми, това е много субективно. Значи, освен... Първо е много важен сюжетът. Филма е детски. В последните години започна отново да се прави детско кино в България, така че, тъй като последните 15-20 години почти няма нито анимация, нито игрални филми за деца. И се забелязва, че ти за да привлечеш, сега говорим за 100 години българско кино, но всъщност хората, които изпращат, които звънят и участват в това нещо, са само едни възрастни зрители, защото децата не са свикнали да гледат българско кино. И примерно аз карам 12-годишната ми дъщеря да гледа българско кино и тя казва, му никой друг не гледа. Така че ние не хванем ли децата още от малки, те да се запознаят, че в България се прави кино, прави се анимация, няма как после да очакваме те да са наши зрители. А България имаше успехи в детското кино и в анимацията. И бяхме ни от водещите в света. Да, и сега тези филми, които участваха в 100 години българско кино, има доста детски филми. Така че време е просто отново пак да се обърнем към това детско кино. Така че нашия последен филм, който взе сега наградите, е за деца. Казва се «Как Сърдел направи ремонт». Всъщност по разказ на пак съвременен български писател и сценарист Георги Мърджанов е и се разказва за едно измислено същество – Сърдел, което мрази всичко. Мрази светлината, мрази веселието, обича да се сърди естествено. И оттам започва и цялата история, че един слънчев лъч блесва в очите му и той решава, че това трябва да се промени. Доколкото виждам една фанелка с илюстрира точно този главен герой, така ли? Не, това не е. Значи има още двама второстепенни герои. Всъщност най-интересното във филма, едно от интересните неща е технологията. Това е изрезка с плат, като всяка фаза, знаете, че в анимацията за една секунда минава 24 рисунки, 24 фази на движение на героя. Тук всяка фаза е направена от плат и е зашита. Т.е. самия конец също се движи и се анимира. Следващата фаза е друга и това е всъщност интересното и трудоемкото. Самия декор също е шит. Всичко се движи, всичко живее във филма. Да, но това е много трудоемко. Да, трудоемко е, но е интересно. Всъщност... И не е в състояние да ви откаже. Не, в никакъв. А в момента техниката на правенето на анимационни филми граничи с космически измерения. Да, но все още основното е човешката ръка и човешкото виждане. Всеки, с който стане въпрос, човек, който не се занимава с анимация, казва, да, ама нали компютъра прави всичко. Не, компютъра не прави всичко. Просто все още, дори в Китай, тези стотици часове, анимационни филми, основното е човешката ръка, която дали на хартия или на таблет рисува, пак тя рисува. Не го прави компютър. Тя го прави. Добре, ако допусна, че тази Радостина Нейкова е едно голямо дете, искам да разбера, като била малко дете, за какво си мечтала и как е рисувала своите сънища, своите мечти, каква е искала да стане. При това права разговор в присъствието на дъщеря ти. Тя се усмихва и очаквам твоя отговор. Ами, аз много рано реших каква искам да стана и всъщност с това се занимавам и в момента. Мисля, че някъде пети клас реших какво искам и просто после седнах да работя.
защото наистина всичко става с много работа и с много късмет. А какво е запомнил Радостин от своя гимназиален период в Варна? Да, завърших тук в гимназията с преподаване на рисуване, която в момента мисля, че вече е училище по изкуствата. Така че просто тук също е началото на моя творчески път с цялото това рисуване, постоянно с насоката, с нещата, които ми даваха, с... Кой беше твой учител, който въоръжен с толкова нерви и търпение е следял Радостина как рисува върху белия лист? Ами, те са много, защото всъщност аз започнах да ходя и на курсове по рисуване още от първи клас. Така че, може би, това е детската школа на Радко Мурзов, след това е Явор Цанев. Просто не мога само на едно име да се спра. А затова и питам, защото много пъти учениците надрастват учителите, а учителите се гордеят със своите ученици. Това са всичките ми преподаватели в гимназията, които просто по някакъв начин изучавахме всички възможни техники за рисуване, история на изкуствата. Просто много са хората, които не. И като завърши гимназията във Варна, къде тръгна Радостина да доказва себе си и да защитава щенията си за висше образование? Еми, надвис, естествено, Националната академия за театрално и филмово изкуство, като там съм завършила две неща. Едната специалност е кинознание и кинодраматургия, а втората специалност е анимационна режисура. И след като приключихте това образование, доволна от натрупаните знания, решавате, че можете да останете там като преподавател, така ли? Или имахте друг избор? Ами всъщност аз станах докторант и в последствие те ме поканиха там да преподавам, като няколко години преподавах анимационни техники и технология на анимационния филм. Всъщност това в анимацията е нещото, което най-много ме интересува винаги. Как можеш една идея, в смисъл идеята ти носи технологията, с която трябва да я разкажеш. И това ми е най-интересно. В момента преподавам само анимационна драматургия. Тоест с студентите измисляме как да се... каква история да разкажат. Каква идея и как да я разкажат. И как успявате да направите този мост между любопитството на студентите към истините от живота, техниките, които вече са доказани, но се появяват и нови. Ами, много е интересно. Значи, аз обичам да работя с млади хора и с деца, и с студенти, защото те ти носят един такъв оптимизъм, който иначе утвърдените творци винаги са песимисти, винаги там трябва да има драми, за да стане нещо интересно. А при младите хора това любопитство, още този хъс да видят всичко, да открият всичко, е много заразителен и много полезен. Ако трябва да говорим за школи, световни школи, едната е утвърдена руската, другата е утвърдената на Дисней, американското анимационно филм, няма равни на себе си. Не говорим за японското и за китайското, но и там някъде мержелее си и българското анимационно кино. Какво ще кажете за тези посоки, за тези утвърдени нива? Значи до, може би, средата, края на 80-те години имаше българска анимационна школа, която знаеха по всички фестивали. Все още, знаете, точно във Варна се провежда Световния фестивал на анимационното кино, където идват точно тези най-известните режисьори анимационни и чуят ли го навън, казват, а да, ние помним фестивала във Варна, ние го знаем, че той се възроди и отново съществува. В момента почти няма българска анимационна школа, което идва точно от този европейски привкус, защото в момента част от българските филми, поради малкото финансиране, всеки търси някакви пари навън. И става копродукция, вече ставайки копродукция, самият ти филм става малко по-различен. Случава едно размиване, не фиксиране на... Да, дори правиха опити за нещо по-българско, по-национално, но то пак не става, пак е толкова размито, безгранично, но това всъщност е за цялото европейско кино. Може би само румънците до някъде запазиха, и нали говорим сега за румънска вълна в игралното кино. В игралното кино и българското се появява такива интересни неща. Откъде идва този ваш оптимизъм? Ами понеже се прави кино. Хората постоянно плачат, че няма пари, но когато имаш желание, винаги намираш и пари, дори с малко пари успяваш да го направиш. Така че и виждам, че все още има и то доста млади хора, които искат да правят кино и намират начин, по който се прави. Верно, киното е скъпо изкуство, не можеш сам да седнеш вкъщи да си го направиш. Нали, да нарисуваш една рисунка, да, но после какво става? Но всъщност има млади хора, които успяват. Успяват, както сега знаете, и този игралния филм на Кристина Грозева и Петър Вълчанов урок. Успяваш да направиш филм и да го продадеш и да го покажеш на хората.
така и с анимацията. Значи с филма ни бяхме преди 10 дена в Злин. Това е най-големият европейски фестивал за детско кино. Говоря за анимация, пълнометражно игрално, късометражно игрално, където всъщност нашия филм се бори с доста велики филми. Ами ще ли си радостина за пълнометражен детски филм, на който да напише и сценария, и режисурата, и всичко? Не, не. Не. Поне за този момент пълнометражното кино не е за мен. Трябва повече натрупване. Не, просто предпочитам кратките форми, защото тук става въпрос за, значи, този 8 минути и половина филм. Сме го правили един екип от 7-8 човека в продължение на 2 години. Така че, и тук вече съм песимистка, не мисля, че в България все още може да се направи качествен пълнометражен филм. А имате ли впечатление от български игрален филм, съвременния филм? Да, следя всички развитието на киното. Значи аз работя и в Институт за изследване на изкуствата, сектор екранни изкуства, така че просто... А как коментирате тази класация, която разбуни духовете? Уж по принцип се съгласи с тази десятка, но с класацията и подреждането никой не е съгласен. В принцип, такова проучване много трудно се прави, защото част от хората, които наистина се интересуват и разбират от кино, никога не биха гласували. Просто има един такъв скептицизъм българина да не гласува, независимо за какво. Добре, ако попитам и пряко, любимия филм, номер едно, български, който е за Радостина, кой е? Трудно е, не мога да кажа един. Тогава мога тройка. Мога да кажа няколко. Значи Козия рок, Крадеца на праскови, Авантаж е един от любимите ми филми. Просто не може да се каже, това са много филми. Не може да се спреш само на един. И всички са различни, и всички носят нещо. Винаги ми било любопитно какви нерви трябва да има човек, за да прави анимационен филм. Защото ти самата каза, 24 кадъра трябва да се наслагва, да избираш. Той е толкова труден, колкото не може да бъде, като го погледнеш, то е просто миг, който отминава. А този миг отнема цяла седмица, даже понякога и месец. Това не кара ли понякога Радостина да си обесва мечтите надолу и да каже, не, повече това няма да се занимавам? Не, точно това му е интересното, че ти просто виждаш какъв е проблема и се опитваш да измислиш как да го направиш. Ти знаеш какво искаш в главата ти. Това може би е разликата, според мен, между игралното и анимационното кино, че в игралното кино режисьорът взима такива готови неща и после си ги подрежда. В анимацията аз знам, имам някаква представа какво искам, как искам да изглежда, какво искам да кажа, но трябва аз да си го построя цялото това нещо. Аз да си го създам, да си направя механизма, да си измисля нещата, да си ги подредя. Така, че... Позволявам си такъв въпрос. Дъщеря ти... Ето и на ти, и на вие преминавам, защото хем усещам уважение към вашата персона, но и хем много интимно и много близко. Помага ли детенца в тези творчески процеси? Любопитно ли е? Почва ли вече да копира от майка си и да подсказва дори идеи? Значи помага много. Сега за този филм тя също участвала и е помагала и е има изброена в благодарностите накрая. Любопитно и е, не знам дали с какво ще се занимава за в бъдеще, защото вижда всъщност, отдалеко е много лесно да кажеш, аз искам да стана режисьор на анимационни филми, но тя е видяла за какво става въпрос наистина и казва, че това е нещо много бавно и скучно, така че не мисля, че ще се занимава. Добре, много же още да си говорим и за анимационното и за българското кино, но на финала. Истината, без която не можете. Прозрението, което бихте споделили и пред хората. Много пъти за нас киното е една закачка, една неизбежна досада, запълване на времето. Някой съзнателно ходи на филм, други не. Реплика, която ми е необходима за финал, за да ви благодаря. Киното е много труд и късмет. Просто един филм правиш го и после го пускаш. Филма си има свой собствен живот. И вече в самия филм се вижда колко труд си положил, защото това не можеш да излъжеш публиката и да го скриеш. Това е толкова видимо. И от друга страна има филми, които са много добри, просто нямат късмет. Останалата част е късмет. С една дума, Радостина Нейкова не може без филм. Не може без кино. Да, не може. Зато и пълен напред, както му казваме по-варненски. И още успехи. Тази награда е много важна, но тя кара да се вдига летвата още по-високо, отговорността да бъде по-голяма и да очакваме следващи успехи. Благодаря.
Това предложих в рубриката «Филмов свят». Разговарях с една от номинираните за годишната награди за анимационно кино Радостина Нейкова. Време за така необходимата реклама на телевизия Черно море.